ловка на хода, мен ми е много скучно, аз ходя тук сега ще ме биете за това. Не, ние сме също мнение за фитнеса, така че няма проблеми. Дай. Браво! Това е само това упражнение. Няма кофи, няма помпи, само тук. То не му вярвам нещо, че идва, гледай каква гърбина има, погледи. Май, тук е, тук. Чувствай се. Да бе, брат, ако искаш да активирай рамото, ако искаш просто да порави опит от химцата, пък няма да решиш и негативи, пускам. Към негативен подход, пак ще е окей. Преса ли трябва да дигам аз, а? Пасирам сила, брат. Не, никакъв шанс. Бай, мога да пресирам тук, бе, брат. Вие какво ще Не мога да кажете? усета. Кажете нещо. Тежка помпа. Дай, планч са. Хайде, планч, момчето. Пък мога и така. Той обаче е Мартика вечер. Той на припек. Дали яко ден деца и хубаво. Момчето прави хендстенд, бат. Момчето прави хендстенд. Починай, ще го направя. Важното е, че сме тука. Кокиш, какво става, брат? Нещо се отнило е. Покът падна, то не е проблем. Падането е ключов. Си разбирам та. Между серията почива. Да. Там малко пущах се като те магнетен. Хлъзнах с ръката, а? Да. Сесия ще е по-става. Защото мускула не е хубаво възстановен нервна система. Това гледам 2-3 дни да почивам тогава. И пак 2-3 дни са много за невромускулния Много мускулно трескава, аз направо сещам. Значи много предобър. Самия мускул, той няма сила направо. По-скоро прави същия обем на 2 дена разпределен и прави 1 ден почивка. Добре. Поне Повече трябва. По-често да свиква тялото, да се адаптира, да се адаптира. бат! Виж, вика, че станалата година го пяха. Да видим иде. Воен припек. А? Воен припек. Не мога. Трябва поне едно упражнение базово да е. Примерно... Не, абдирах с една ръка, обаче аз това ще ме приабдират на една ръка. Ти дърпаш от тук, знаеш ме. Дърпаш като стандартно набира. Сеща се едно е така. Аз във везната не правя така, аз везната правя така. Затова трябва да се набирам, как се набирах при тежести. Не усит, тежести и са. Сеща се. Да имаш, да правиш това движение. Това движение, защото това ти трансфера. Това? Да, точно. Да. Защото това ти трансфера към везната, утре просто ще се супънат ръце. Ще с по-малко килограми, примерно ще 10 кг след. Да се пренесем. Да се пренесем в зоната. Аз искам да видиш кадърнач. Е, тук ли? Да, сърцето.
Той как нощ не писка. Аре, бе, да си, бе! Една легенда. Аз... Стой. Стой сам. Че те приближа. Цак. Ей, това ще влезе в кадър. Това ще влезе в кадър. Влезе ли кадър? Дай напри една везна. Ай. Покажи, покажи от какво си направен, момче. Няма пипаш чантата. Дай, момче, ти си. Бум! Охо! Охо! Айде. Лека нож, брат. Дай! Чай, то му тежи сега. Вчера бях на Вендуски. Отворена страдалка. Настрадал. Отворена страдалка. Дай чантата направо. Искам поне ход 3 секунди да го отбележа. Ще ги броя, Едно, две, три. Браво, играч. Зачита се. Плюс допълнителна тежест чантичка. Чакай. Ма не е негова, дано не е негова. Ето тук. Ай, тон с хожилята му отнема много повече време. Много ми е. Аз тук са бях. Бе, няма ни трябва. Още с пръсти. Айде. Китката лакът, натиска. Да. Опа, мака ще ме приспи. Добре, То не трябваше при... То, брат, 3 часа прави везни, гледайте го, хора. Между другото записва от час и 17 минути. А ти изобщо не си успел? Не, това е one-shot, бате, тук да се вие какви сме жилстиви. Гледай, че човека там в кадър, гледай какъв е на фибрен. Ама това от светли... Някога ще станем здрави. Това какво, през поколение ли е, я? Да, през поколение. Ще аз стигна да ни изгледам толкова. Ай, един по-древен. Ще аз така сложи. Не, не съм. Ще аз така сложи. Не, не съм. И кокича. Аре, чичак. Аре, брат, заставай за везна. Снимаш ли този път, ще го направя? Аре, брат, one shot. Момчето, брат, тук що направи 2 момчета лостаджи, брат, ти ги мотивира, ги вдъхнови за цял живот. Добре. Тези дребосъци сега стават лостаджи. Чай, аз ще дойда. Аз ще дойда, айде. Той иска петача, бе, виж бе малък. Аз съм свестен. Много добре, скапала, дай сега набери. Набери се. Набери. Дай, ще помогна. Давай. Дърпай. Браво, така. Сега ти готов ли си? Какво ще прави? Силно. Сега пускай се. Пускай се, аз ще държа. Ай, хвани се. Хвани се да се наберем. Аз ще дигна, като него. Хвани се. Ай, давай, тръгвай. Набирай. Пускам. Браво, дръж! Добре. Тук виждам много потенциал, Има потенциал, че това ще тренирате. Аре, чао. Вече сте по-здрави от двама ни. Нема ти ги отказа. Това е си. Сега ще отиш, кай мамо, това му пизна по тръста. Я, сек ще го харесвам. Той е педофил. Сек ще го харесвам. Сега ще дойде Аленката и тук ще спрат. Нали е тук видео нон-стоп, така че ще се види. Имаме quantity. Аре, брат ми, ти си в кадър. 3 метра човек прави стойка. Виждали ли сте го това? Ако не сте, Верно е 3 метра, да. гледайте и се учете. 2,10! Аз вече мислих към плаж да минавам, май още им почувам. 2,10! Да помагам, искаш? Да хвана. Застани, давай, помогни. Много добре, ритни тук. Силно ритни, още. Брат, но ме... Брат, ако бех фанал, направо ще се контузия. Не, така, ръка. Я без стой. Дай още. Дръж. Може да стегнеш леко кръста, ако можеш. И рамене, избути с рамене.
какво става? Здраве, човек. Да, нищо е прав, ти си краката си спълнат наистина, ама е тук, това се получава. Да, и аз върни пак да види той как става. Е така да. Мисля ramена, буквално ще е така. Ето си на раме. Все едно не си изпълнал. Аз ще да се вземам за ядене, ама екох да ще пия само. Може би скапват се умори вече. Две стойки, две помпи, тук два Не, аз съм понча. ловка на хода, мен ми е много скучно, аз мога да пикне. Не мога. Тук сега ще ме биете за това, дето. Не, ние сме също мнение за фитнеса, така че няма проблеми. Нека има биф. Някой може да сравни да виси на лодка и да прави набирания и кофички, да му е толкова интересно, колкото да прави Ивак, я му покажи набиране и кофе. Ние не правим набиране и кофички, бе. Ние не сме толкова ограничени. Аз съм ходил и на двете, принципно. Залата е интересно, да я знам. Да човек, който иска да изгради. Всяко нещо си има неговия чар. За всеки си има спорт, къде се вика. Да, аз и тениса ни го разбирам, но това е да, аз също много харесвам при аз при нея. То не е само за визия, аз съм късал съм връзки, минискус, мен ми е важно да правя клетове, защото коляното ми е Да. скакам беше. Ти тук може да спринтираш собствен килограм, пак ще помогне. Така се вика. Не, Клетове с подкоси. смисъл, като тичах и такова, не ми мина коляното, почнах да казвам, нещо мина. След 2 часа и 20 минути Всеки почне да неговото се си, набира. бе. Всеки, който му се пада и това е. Добре. Аз бях на басейна миналата седмица и изгорих зверски. Смисъл направо... Просто набиране. Дай! Гледай го, мами, само с една ръка се набира. Измамник. Слагай двете. Това не са брои, да, това е истинско Това набиране. е фейк. Това е EI. То ме чувство и на мен дават ме после. Сега се набирам, не правя силови. Да, има такова за лостове, Аз такова за отивам, аз съм кофи. готов. Какво трябва да Звучи ми правя? добро, да. Какво Има трябва да ти- правя? Гледат ме, хранят ме, дадат ми Има ти капчинца. баскетболен кошик, случайно и Да, баскет. успокоителния си спа. Да, Това звучи много добре, бе. и го плаща държавата. Къде ние го плащаме, ама все пак. И без Така пари. че, Се разпределя на всички. Докато в затвора, ама малко по... Добре, айде си ходим. О! Тръгвам, аз няма правя веднага. О! Бел, О! тича веднага. Гледай. 2 часа тренировка, момчето. Няма отказ. Нервната система не съществува. Няма нервно. Няма. Има вени. Жената ми е зе. Браво. Виж го Стамен, какво прави? Това е Стамен. Стамба, какво е това? Я кажи на хората. Сега ще покажа. Покажи, докажи, чай да те пипна да вират. Гледайте хора, гледайте. Гърдата. Гърдата се пъпа яко. Това е само това упражнение. Няма кофи, няма помпи, само тук. То не му вярвам нещо, че идва, гледай каква гърбина има, поглед. Това Ханибал да Кинг ми го е показал. Я. Това са 8% подкожи мазнина, някаква сериозна възраст. Даже не здравословно това. Вие не сте в здравословно състояние, господине. Границата. Трябват картофи. Гледай, какво става, гледай. Не са картофи, искам мазнина. Я, Хидрати. нещо последно за камерата. Без въглехидрати. Вие нещо. И без протеини. Само стероиди. Само стероиди. Тестостерон да има. Натурален. Купувайте си тестостерон от САЩ. Последно. Защото с неговия прави само везни и планчове, с неговия тестостерон. Ето виж, това е тестостерон на Това е САЩ. тестостерон на САЩ. изглеждаме даже. Жалостив от тестостерон. Изредива. Айде, приятели, това беше. Един ден беше, тренираше баскет. Той